Гледаме лице в лице по BTV. В разговорът между водещите и заместник главния прокурор Борислав Сарафов ще се намеси четвърти човек. Но продължава да вървим към някои други дела, които в момента са актуални и за обществеността, и за прокуратурата. Примерно аз бих попитал как върви разследването по повдигнатите 3 обвинения срещу Мирослав Найденов. Този въпрос явно взриви обстановката. Гласът, който диктува в ушите на водещите и командва предаването, така избухна, че от слушалката стигна до микрофона на водещия. Слушайте внимателно. Как върви разследването по повдигнатите 3 обвинения срещу Мирослав Найденов, бившия министър? Върви разследването. Когато приключим... Гневът на задкулисния глас е толкова силен, че без да иска направи една лична молба, обществено достояние. Бившия министър. Върви разследването. Когато приключим, ще оповестим нашия обвинителен акт. Към момента все още се разпитват. Митко, лично са те помолили да не задаваш такива неудобни въпроси за бившите министри. Ти пак! Просто в желанието си да зададе актуален за обществото и прокуратурата въпрос, Митко без да иска оцели от забранените въпроси, от помолените да не пита. Вървим към някои други дела, които в момента са актуални и за обществеността, и за прокуратурата. Примерно аз бих попитал как върви разследването по повдигнатите 3 обвинения срещу Мирослав Найденов, бившия министър. Върви разследването. Когато приключим, ще оповестим нашия обвинителен акт. Към момента все още се разпитват свидетели. Прави се анализ на доказателствата. Лошо, господин Цонев, лошо! Не спазвате личните оговорки. Сега заради вас и командващия глас ще трябва да дава обяснение пред неговите командири защо в ефира се задават въпроси, за които лично е помолено да не се пита. И то точно преди изборите, значи. В BTV по принцип стават особено чувствителни, когато наближават избори и винаги държат да убедят зрителите в своята честност и обективност. Ето какво държеше да уточни Ани Цолова преди малко повече от месец по твърдението, че от BTV са искали пари за медийни изяви на кандидат-кметовете на миналите избори. Може ли само да уточним нещо? Моля ви, много е важно да уточним нещо. Никога за участие в наше предаване, водено от мен и от Виктор Николаев или който и да е наш колега, който работи в момента в телевизията, не са искани пари. Нито за дебатите. Това да не зацикляме, просто да е ясно, че BTV не иска пари за участие на кандидат депутати, кандидат кметове и така нататък в хода на кампанията. Ясно. Пари за участие на депутати и кметове не се искат. Не разбрахме само за неучастие и незадаване на въпроси на политици как стоят нещата. За това си има лични молби, бе, Кръстев. Как върви разследването по повдигнатите 3 обвинения срещу Мирослав Найденов, бившия министър? Върви разследването. Когато приключим, ще оповестим нашия обвинителен акт. Към момента все още се разпитват свидетели. Прави се анализ на доказателствата. Колкото до обращението «Ти нормален ли си?», нека всеки си извади изводите сам. На нас си прозвуча като че Митко е забъркал голяма каша с този въпрос. И понеже лице в лице е предаване на BTV новините, нямаше как да не се сетим за тяхната гледна точка за истината. Знам, че хората очакват от мен истината. А истината е въпрос на гледна точка. BTV новините. Всички гледни точки. Сега какво стана с всички гледни точки, Геро? С една по-малко, бе, Кръстев. Пък и те сами си го казват. Истината е въпрос на гледна точка. А истината е въпрос на гледна точка. Просто гледната точка за истината на Димитър Цонев се разминава с гледната точка за истината на гласът на BTV. Моля всички гледни точки, които искате да кажете в ефир, да бъдат съгласувани предварително с другите по-специални гледни точки. Бившия министър. Върви разследването. Когато приключим... Кръстев, изобщо не разбирам как и защо някакви хора обвиняват някои български медии в цензура. Ама разбира се, Геро. Трябва да си луд, дори да съчетаеш в едно изречение българска медия и цензура.